Zdravo publika, zdravo, dobro došli na koncertu Benefis 30 godini grupa Iceberg. Za nas je bilo dobro, da je spazi večer, ko se pripravim zajedno, da spogijeta mu reče na rock muzika. Искам да приветствам най-сърдечно и колегите бивши музиканти от група Iceberg, които са в залата сред нас. Тази вечер ще изпълниме един от най-големите хитове на група Iceberg, а след това и няколко рок-кавъра на световно известни рок-банди. Yeah!